Точно в 12 часа тук пред президентството на Република България в София започна тържествената смяна на караула, една церемония, която се извършва на най-големите празници в страната. За да я наблюдават, тук пред президентството се бяха събрали десетки граждани, разбира се, с знамена, които по този начин избраха да отпразнуват 3 март. А началото на всички чествания за страната започнаха пред паметника на Незнайния войн, където в присъствието на президентът Румен Радев, а и в ефира на канал 3 на живо станахте свидетели, всички видяхме първото издигане на националния трибагреник, което се прави на 3 март, с което наистина се поставя и началото на всички чествания на празника. Там президентът поздрави голяма гвардейска част, която е част от церемонията. Също така имаше и духов оркестър, разбира се, официални гости, много посланици и представители на Народното събрание и на други институции в страната. Подробности за тази церемония по случай 3 март вижте сега. Господин президент на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, почетният караул, чест на 3 март, националния празник на Република България, е построен началник на караула майор Илиев. Така започна официалната церемония по издигане на националното знаме по случай 141 години от освобождението на България. Пред паметника на Незнайния войн началникът на отбраната генерал Андрей Боцев посрещна президентът и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев, който прие почетния строй от националната гвардейска част. Здравейте, гвардейци! Здравейте, желаем, господин президент! Поздравявам ви! По случай 3 март, националният празник на Република България. Ура! След като отправи поздрав към гвардейците, Радев се присъедини към гостите, за да наблюдава издигането на националния флаг. По време на церемонията бяха произведени и 20 артилерийски салюта. По-рано в Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски се състоя литургия по повод 141 години от освобождението. Бяха отслужени молебен за здравето и преуспяването на българския народ и панихида за всички войни, дали живота си за българската свобода. А след тържественото издигане на трибагреника бяха поднесени венци и цветя пред паметника на Незнайния войн. Честванията на 141 години от освобождението на България продължават в цялата страна през целия ден, а кулминацията е при тържествената заря проверка, която отново ще се случи тук в столицата, точно в 18:30 при паметника на цар-освободител. Именно там президентът отново ще посрещне различни роти, ще отдаде почет към загиналите за свободата на България, ще държи слово и, разбира се, както подобава на такава церемония, ще има и тържествени салюти, с които да се отчете памета на всички загинали геройски за свободата на България. Това също ще ви покажем по-късно в новините на канал 3.